Здравейте! Днес ще направим много интересен проект. Нашият представител за град Бургас и област Бургас иска да монтираме VPC врата, която ще е външно изложена. Както виждате, това е бус. И заедно с облицовки, които ще са отново по стената на самия бус, от външната страна. Тук ще бъде остъклено, ще има вътре баня. Просто не мога да ви кажа, няма такова интересно нещо в България, което се е случвало. Сами ще видите по пътищата, когато той мине с самия бус и ще го ползва и за офис. Зад тази баня, която ще бъде около 30-40 см изложена тук с остъкление, отзад ще му бъде и мобилния офис, което е просто уникално. Изключително щастлив съм, че има хора с такава креативност и креативна идея в случая. Така че ние сме казвали, VPC облицовките нямат UV защита, но ние сме сигурни, че няма какво да им стане. В случая го показваме просто за да презентираме облицовките в област Бургас, по морето. Показваме, че са водоустойчиви, защото фактически от UV нямат, така че може да има леко избледняване, но от към частта, където са водоустойчиви, няма никакъв проблем. Там водата няма да ги нарани. Вече имаме доста проекти по Черноморието с VPC облицовки и с VPC врати, така че може да влезете в нашия уебсайт, в категория дистрибутори и монтажни групи и ще намерите неговия номер.